Аз се казвам Краси. Страшничка съм, нали? Сега някой ще ми задават въпроси, а други ще си почиват. Сега да преминем към въпросите. В този клип има и предизвикателства. Излитай като самолето. Добре, първи въпрос. Как се казваш? Вече отговорих, казвам се Краси. На колко години си? 11 години. Къде живееш? В София. От кое училище си? Стиращо соло и пастьор. Харесва ли ти да учиш там? Да, много. Какво правиш след училище? Ами, много неща са, не мога да ги изброя. Излизаш ли с приятели? Да, Кой клас си? 5 клас. Коя паралелка? 5А. Пишеш ли си домашните? Не. Интересуваш ли се от компютъри? Да. Ходиш ли на извънкласни дейности? Да. Обичаш ли сладко? Да. Четеш ли? Не. Имаш ли домашен любимец? Да. Самата хранителна верига. Куче, котка и риби. Ходила ли си в мол? Чакайте да видим какъв съм. Дали съм ходила в мол? Да. Да, ходила съм. София мол, Естетика мол, Мега мол и така нататък. Добре, обичаш ли физическо? Да. Добре. Обичаш ли да слушаш музика? Да. Обичаш ли цветя? Да. Ходила ли си в друга държава? Да. Търпим. Ходила ли си на море? Да. 8 пъти. Ходила ли си в Китън? Да. Играеш ли GTA? Да. Коя версия? Сан Андреас. Играеш ли Майнкрафт? Да. Коя версия? Откъде знам коя е версията? Добре. И сега следват въпросите за храна. Добре. Първи въпрос. Обичаш ли кола? Да. Обичаш ли риба? Не. Обичаш ли сирене? Да. Обичаш ли хамбургер? Да. Обичаш ли хот-дог? Да. Обичаш ли питбул? Да. Обичаш ли ракия? Да. Домашна или купена? Домашна? Обичаш ли водка? Да. Домашна или купена? Ами, домашната не е чак толкова. Ходим иначе куперат. Е по-добре. Обичаш ли салата? Да. Обичаш ли палачинки? Да. Обичаш ли канела? Не. Обичаш ли палачинки? Да, вече ме питахте този въпрос. Съжалявам, грешка. Обичаш ли маникюри? Кое? Маникюри. Какви маникюри сте гонали? Мандарини. Не. Макарони! Макарони. Режисьора ми не може да чете, така че... Обичаш ли спагети? Да. Добре. Обичаш ли сладко? Да. Обичаш ли пиле? Да. Обичаш ли кремеш? Да. Обичаш ли кекс? Да. Обичаш ли Фахити. фахити? Да. Да. Обичаш ли картофи? Да. Обичаш ли шунка? Да. Обичаш ли крем карамел? Да. И аз сега един допълнителен въпрос. Какво означава фахити? Да обясниш ли? Фахити. Ти да си ли фахити ми? Не. Ами това май идва от... Я не знам къде идва. Май е някакво... Май е вкусно, доста е вкусно. Какво има в него? Аз не съм го робила с пинцета да вада какво има в него. Добре, айде преминаваме към предизвикателствата. Да. Къде са? Тук са предизвикателствата. В една кутийка, едно съндъче. Добре. Изтеглих си едно. Яш канела. Има ли канела под ръка? Под ръка не.
Но, Добре, в следващия клип ще го направим. да. Давай следващото. Трябва да изтеглиш общо 3 предизвикателства. Добре, следващото... Това. Направи обиколка на цялата стая. Добре, Давай. да започнем. Като тръгна от вратата. Ох! Удари се в стената. за Удар, това. тук! Добре, и последното предизвикателство. Вземеш това. Всички са под напрежение и предизвикателството е... Дай на режисьора 50 стинки. Добре. Режисьора после ще ти дам 50 стинки. Добре. И с това приключва днешния ни клип. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре И до другия споделете! път. Довиждане.